Скъпи брати и сестри, света е изправен пред едно от най-големите си изпитания в близката история. Световна пандемия, причинена от един вирус. Ние обаче като Божии хора разбираме колко сме близко до второто идване на нашия Господ. Исус ни каза да не се страхуваме в подобни ситуации, но да положим упованието си в Него. Със сигурност Бог контролира събитията и Той може да опази своите. Исус ни насърчава с думите си в Евангелието на Лука 21 глава, където Той казва: човеците ще премират от страх и от очакване онова, което ще постигне Вселената, защото небесните сили ще се разклатят. Тогава ще видят човешкия син идеш в облак с сила и голяма слава. И когато почне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. Може би това ще е един от последните сигнали от небето към хората за смирение и покаяние. Все още Бог е Бог на спасение и изцеление и все още всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Нека това бъде нашето послание към оплашените хора. Света сега се нуждае от техата на вярата и мира на Исус Христос. Вярвам, че бедствието ще стане причина за обръщане към вярата в Исус на много хора. Нека подготвим хамбарите за събиране на скъпоценния плод. Нека да не се страхуваме, а с вяра и любов да продължим напред, давайки пример на всички. Нека да се молим за България и за всички страдащи. Нека бъдем дисциплинирани и отговорни не само за себе си, но и за хората около нас. Апостол Павел ни насърчи с тези чудесни думи: но верен е Господ, който ще ни утвърди и опази от лукавия. Бог да ни благослови и да ни пази.